Здравейте на всички, които ме гледате. Здравейте, аз съм The Tiger Boy 235 и днеска ще ви покажа няколко начина как да махнете пръщението, което се чуваше в последните ми два клипа. Първо, ако снимате с Bandicam, с която програма аз ви препоръчвам да снимате, иска да кажа. Първо, за да можете да снимате повече от 10 минути, трябва да дойдете тук и да се регистрирате, но аз още не съм се регистрирал, може би по-напред ще се регистрирам, но първо отивате в видео, като влезете в програмата, трябва да настроите някои настройки, ако искате не си ги прекопирвайте, обаче това задължително трябва да ви е на 100%. Защо 100%? Като сега вижте как ще мъчвате. Виждате ли колко слабо мъчвате? Така, виждате ли колко слабо мъчвате? Много слабо мъчвате, сигурно, затова аз малко по-високо ще говоря. Затова 100%. Но защо 100%, като в пръщението на клиповете ми, аз си го бях направил на 100% и се чуваше отвратително на пръщението. Сега ще ви кажа как да е на 100%, да се чувате перфектно и да ви е добре. Значи, като за начало, можете да дойдете ето тук. Аз съм на Windows 10. Просто идвате на това, което чувате и го цъкате с десен бутон. После цъкате, ако снимате рекординг, нещо там да ви... Да, сено. Пробвайте всъщност и за двата бутона тук, защото не се знае. Така, цъкате микрофона и цъкате на Properties. После отивате на Levels и задължително това да ви е така. Така ще се чувате перфектно. За да правя още туториали, можете да оставите 10 лайка на клипа, т.е. трябва да има поне 10 лайка на клипа, за да... всъщност поне 10 лайка на клипа, за да ви покажа и други туториали, например как да записвате с Bandicam, т.е. не как да записвате, да си настроите боклуците, работите. И цъкате ОК, така, затваряте това и вече сте готови. Ако ви е харесал клипа, както казах, 10 лайка и мога да покажа как се работи с Bandicam, само дети аз много не знам. Ще се науча до тогава по-добре да работя. Какво да ви кажа още? Айде, чао!